Сега ще кажа как хората правят контракти без да искат от нищото, де се казва. И те ги правят така. Примерно, давам пример. Аз се запознавам с някой човек, някой мъж. И този мъж идва и ми казва, аз не обичам, примерно, да ми звънят по много пъти. Аз много ревнувам. Аз, нали, еди какво се еди, що си. Нали, той просто споделя с вас и всъщност той прави договор, той прави контракт още преди да сте започнали връзката. Но вие не го усещате, не го осъзнавате, дори не обръщате внимание и все пак ви харесва. Този човек ви харесва и вие отивате и се забавлявате и просто, примерно, може и няколко години така да се лутате, да се мотате, да се скитате в една връзка, при положение, че вие сте знаели още в началото. И в последствие, нали, след като се е развил, да речем, там 4-5 години, и той, нали, започва, нали, пак да показва абсолютно същото, което е било в началото. И всъщност на вас изведнъж не ви харесва и нещо не е както трябва. Тоест, вие знаехте още от самото началото, така се прави контракта. И много хора не виждат тези тънкости. Дори много хора идват с едно, примерно, всичко е илюзорно. Аз не вярвам на каквото и да било. В смисъл, в такъв случай, че като дойде някой и ми каже здравей, как си, аз не вярвам, че той идва наистина да ми казва здравей, как си. Там има друго. И аз веднага го виждам другото.